Come разправите Deutschland, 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 Deutschland. Вижте в Deutschland какво става. Deutschland, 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 евро. Пари, пари, евро. Deutschland, Deutschland. Абе, bu Bulgaristan'da öleceksiniz açlıktan babu. Ne bana değilsiniz Bulgaristan? Bulgaristan'da ne var be babu? Viş, Deutschland, Deutschland, пари, евро, евро, въртене на евро. Елате в Deutschland. Ай, Джано, Джано, пари, пари, евро. Ай, nasılsınız canlarım benim? Ha? Ne? Alın size, alın size, alın bize, alın size. Абе, заповядайте в Германия, коми разправяте джоб центъри, моб центъри, оня ти пише на Билефилд, Deutschland, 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 Deutschland. А? Как става? Deutschland. А? Вижте, пари, пари, евро, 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 евро. Елате, елате, виж какво става, братко. Виж, виж. Пели, знае съм за България. Няма. Елате, вижте, какво става. Виж, виж, това са пари. Това беше една хубава